И здравейте хора! Това ще е първи епизод от поредицата Clash with Me. Тук просто ще играем. Вие ще ми давате съвети какво да слагам и да не слагам в дековете си. И разбира се да ми показвате декове, да ми ги пишете в коментарите и които декове най-много ми харесват, може да ги пробвам. И да започваме. Днес ще играем с този дек и да видим как ще се представим. Играем срещу Z от клан Beam Warriors. Пускаме москитарка тук. Тя ще се справи с Гоблин Варела. Пускаме Хограйдер. Той пусна ракета. Но не ми оцели Хограйдера. Оп, не видяхте този миньон хорд? Лава Хаунд. Добре. Може би този играе с лава балон дек, кой знае. Пуска Бейби Драгон отзад. Ще пускам Скелетън армии. И така, справихме се с неговата атака. Извинете, че не говоря много докато игра, защото просто трябва да се средоточа и да. Така, пускаме Мега Миньон. Тук стана лошо за нас. Пускаме стрелите. Това беше грешка. Това беше голяма грешка. Но поне ще му вземем кулата, което е добре. Но какво ще го правим този миньон хорд? И Араус, освен. И той тук ще ми вземе кулата. Нищо не направи с тази ракета. Ще тръгвам за следващата кола. Ако не ме трикрана тогава. Лошо. Той отново пуска лаванда, но ние ще тръгнем в атака. Ще пуснем стрелите. Забавиха се те. Нищо не направихме. И мисля, че тук ще ме бие. Да, има ракета. Но няма да ми вземе Crown Tower. Така че веднага тръгвам с... има мирор. Well played. Ще спра клипа за малко и ще продължим.